Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. Днешния епизод, който е пръв от многото, предполагам, ще коментираме, няма да правим реакция на новата песен на Ария 300. Като казвам коментираме, защото ако не ми следите Instagram профила, го казвам сега тук, започнаха да ми трият и да ми свалят много от реакциите. Реакциите на Дана са свалени, бекстейджа на SOS е свален, някои от реакциите на Робов са свалени, песента с малката аномалия, реакцията я няма, на Дана дори той мисля, че вече я няма. Повечето ми реакции почват да бъдат трити, защото... нали, нарушавам авторски права за това, че ползвам, нали, песента в моето видео и до някъде, нали, разбирам, но до някъде не. Затова сега ще пробваме по този начин, в който песента просто ще върви като фонова музика сигурно отгоре, за да все пак да знаете и какво коментирам и да минем през цялата песен, докато вие всъщност я слушате, но за фон отдолу. И така, ако не стане, ще продължим да опитваме по всякакви други начини. Първо, много интересно, така, вчера, нали, Ария беше публикувала, че песента, така, премиера понеделник. И знаете, панерските премиери по принцип са в часовете 4-5, таван 6. Нито беше 4, нито беше 5, нито беше 6, нито беше 7, в 8 часа. Дами и господа, Ария направи своята премиера. Това бяха едни критични 4 часа в поп-фолк музиката измежду феновете, докато Ария си пусне песента. Но важното е, нали, че я пусна. И сега нека ви кажа моето мнение като цяло за песента от до. Започваме с първата част, т.е. нали, началото и първия куплет и първия припев. Много това, което ми направи впечатление и на мен, е колко чисто звучи самото изпяване. Смисъл, според мен в клуба или на концерт, ако тя си изпълни песента на живо, би звучала по абсолютно същия начин. Друго нещо, което не само на мен, но и на много от вас е направило впечатление, припева е, айде не едно към едно, но почти идентичен с песента на Денис Теофиков. Всички горе, мисля, че се казваше, тази последната му, която така и нищо не успя да се случи с нея. Буквално припевите са горе-долу идентични. Нещо на мен лично ми куца в текста на припева и точно за това песента някакси не може да ме грабне на 100%. Бих я слушал, разбира се. Бих ли останал равнодушен, ако я чул в дискотеката? Никакъв шанс. Никой не може да ми каже, че това е песен, на която ще стои да си клати краката. Не, може да има такива хора, да. Нали, все ги с вкуса си, все пак. Но това е, че нещо има в самия припев като текст или като, не знам аз като какво, но по-скоро от към текста, което просто не ми пасва, не ми се връзва, малко все едно ми се разминава с самата песен. Сега, музиката, която е дори преди, нали, да свърши припева, но особено след това, супер дискотечна музика, супер дискотечна песен като цяло. Това е песен в типичен стил Ария. Харесвам и мазнотията, знаете, това е много мазно вече, това е, нали, връх мазно. Но пък, нали, много ми харесва самата музика. Може би другия път от към текст да се довери на някой друг, знам ли. Вече отиваме, нали, към втория куплет и припева. Нали, то си е идентичен припев. Тук имаме, преди да почне припева, имаме, разбира се, така добре познати цигански, ромски вокали, защото за мен, казвам цигански, защото за мен цигани не е обидна дума. Та имаме си тези вокали, имаме си това, което си е, нали, по-комерциалното. Като не знам дали на някой от вас му направи впечатление в първия припев, ако се върнем, преди първия припев, в момента, в който тя започва още преди припева да казва 300, 300,
И веднага, ако сте слушали песента на Весела 300 нощи, 300 дни, веднага за това се сеща. Вече, нали, си идва, след като самата песен мине и втория куплет, си идва вече, нали, отново тая мазната част, която си е за избухване, която, нали, пак ви казвам, че ми харесва музиката като цяло, защото това е дискотечна песен и е важно за мен лично това да влезе в клубовете. Това може да има и 20 000 гледания за месец. Може да не влезе в трендове, може изобщо никъде нищо, но за изпълнителя, както и за мен, е важно това да влезе в клубовете. Ако тя влезе в клубовете, тя много бързо ще събере гледаемост, разбира се, защото хората, като я чуват, те веднага почват да питат на кой е тази песен, какво е, защо е, дори аре като не участи, като я пее. Та, да, като видеото, между другото, видеото също много ми харесва, напомня ми на един от тези, от съборите, които са за коли. Нали, не е нещо невиждано видеото и нещо вау, обикновено видео, но е много интересно за Ария, защото тя за първ път има такова видео. Харесва ми видеото, харесват ми колите, харесва ми как е направено малко тип наистина като събор, как се забавляват, нали, там диджея, тя отива, пуска, избухва и тя. Много ми хареса и това, но като цяло много от вас са на мнение, че след Хеликоптера малко идва слабо. И аз също съм съгласен, някакси не е моето. Пак ви казвам, нещо има в припева, което просто ми куца. Не знам кое е. Визите са много добри, между другото. Но просто не. Нещо, което също друго искам да кажа. За мен лично Ария с Ганев, винаги има изпълнители, които имат симбиоза с определен композитор. Лиана и Биолчев, Азис и Биолчев, примерно преди години Алисия Йоцко, Емануела Йоцко, и това са хора, които правеха, те къртеха, в смисъл те убиваха, те до ден днешен, нали, някои убиват. Лиана и Азис все още си с Биолчев си работят и той най-много се старае за тях. Но Ария за мен е една от изпълнителките, които най-малко се лута в началото, да си намери стила. Тя влезе с песен на Биолчев, която песен абсурд. После вече имаме Да те заболи, имаме Класа, имаме Кой. И това са, за мен, Ария и Ганев са екипа, който трябва да продължи да работи заедно, защото наистина Ария и Ганев са доста добър екип и им се получават много добре нещата. А и дори да не е с Ганев, дори да продължи работата си с Отско, Къса и също беше много добра песен. Така че на Ария и препоръчвам да продължи или с Ганев, или с Отско. Защото с други, или поне ако... Защото с други някакси не знам. Та за мен лично на Ария най-би се получило с Ганев. Да продължи да си работи, но, нали, това са, ние не можем да го кажем. Да, общо взето, това е, надявам се видеото ви е харесало. Съжалявам, ако ви е било безинтересно, аз знам, че ще ми кажете в коментарите дали е било така и ако на повечето от вас им е било интересно, ще мислим други варианти. И да, благодаря ви, че гледахте видеото. Ако искате, може да го харесате или да не го харесате. И ако не сте се абонирали за канала, може да се абонирате и цъкайте камбанката, за да ви излизат известия винаги, когато кача ново видео. Чао и до следващия път!